Здравейте, потребители на Майнкрафт и на YouTube. Днес ще снимаме нашето запознанство с вас. Ние сме JGN Cast, Inferno MC and Juno Queen. Ние не хейтваме Born God Freedom, това го казваме преди клипа. Ще снимаме всякакви игри. Като Minecraft, CS и SAMP. И много други, нали? Всичко зависи да ни харесат игрите. Така, всеки си е направил статуята от тук. Аз направих стъпката и моята фи статуя. Аз направих моята и трол фейс. Това според мен беше клипа, да се запознаете с нас. Ако ви харесат нашите клипове, може да се абонирате за нас, дайте положителен вод и до скоро!